Davide, e na tua frase, quando se acerbite, e na pide, mente, se eu ni, se escolho, anastasso. Se é na metade, eu não estiga, e na crescimento. Имаш само мента. Аз два мъртина да ги бих, когато ми казах. Чак на три, шест на три, шест на три, не мога че никой нищо от вас. Ирана, чува ли се да се сме? Да сме. Да сме. Да сме. Не мога че нищо от нея. Тя като луди калваши сме. Само в кошмаре. Сънува мама. В зелени дреки. Пътува към мен. С една зелена молотовка зарна била. Пълна за смета ми тя. Стреснах се, подсъня си, а бачо хора ми... Няш по-гадно кажеш някой да не се смее. Ма не да не се смее. Ти ми каза... Не трябва... Ти се да не мога така да се каже. Реко, баш па на мен. Какви контакти 6 часа са бали и ще правиш тега? Виждам са ти паднали в чашка. Смята, защото на 36-та ръкия, такива очи, отвори, да не са цопнали вътре. Намери ги, постави ги, излезнахме отвън на той вик. Бей! Оно е зима, а всичко е озелено, бе. Обадиха ми се много, много колеги и певци, но за да не ви доскучава, искам да дам последния поздрав. А това е на един велик певец с още по-велики хитове. Колегата Оскар Бентън. Той пожела да ви поздрави с една своя песен. Ще влезем на себе. One, two, съкръщаваме заради време. Seven, up! Трябваше още два такта, за да седна тук, но вече съм готов. Малко се забавихте, господин водещ. Засекох времето и радикално. Уважаеми зрители, ако има нещо, което харесва повече от поздравленията на 1 март, това е да ходя по улиците и да разглеждам мартениците по сергите. Тази година видях какви ли не интересни мартеници. Гениален е българския народ. Имаше майстерници с кечисти, спортисти, футболисти, политици. Да речем, тази година са пуснали мартеница депутат. Ще кажете, коя е тази мартеница? Това е мартеница без топки. Видях и мартеница с Бойко Борисов, леко предясава, но симпатична. Характерното за нея е, че не обича да седи на една сергия с мартеницата на Румен Овчаров. Между другото, един продавач му открехна на страшно дълъг ден. Каза Шкумба, ако си купиш мартеница с Румен Овчаров, получаваш бонус мартеница с Валио Топлов. Това като цяло беше... Видях и мартеница с Волен Сидор. Само за депутата беше... Ау, черен мишок. Лошото при нея е, че не мога да я закачиш, защото това е страшно откачена мартеница. Най-голямо впечатление обаче ми направи една сергия с мартеници тук близо до НДК. Продавача ми каза, господин Тожаров, имам страшни пеещи мартеници с фолк певци. Обаче ти препоръчам като мой човек да си вземеш някоя, дето е развалена и не пее.
Викам, какъв е смисъл това? Аз да ти кажа, ако пее, излиза по-скъпо. Ако ти пее, трябва да ти платиш хонора. Уважаеми зрители, тази вечер на шоуто Бъдещия се смени. Аз съм и от тук смятам да сменя порядките. Те също се смениха. Предишния водещ показваше вестникарски заглави. Изрезки от вестници. Аз не вярвам на вестници. На някои от вестници не вярвам, защото това се каза, че ми то. Що бе дело популиза? На колко ли години? Сигнализира някой. Сигурно има 60 някой. А защо тогава в 4 часа пеят всички първи петли в България? И ми тогава казах, печатат някои вестници. Аз, драги зрители, ще показвам снимки. Тези снимки отразяват най-важните събития в държавата и света, които са се случили в последно време. Ето първата снимка. Снимката е с двама велики държавници, политици на България. В центъра е президента ни Георги Първанов, а до него съм аз. Министър на веселието на Европейската общност. Това е моята функция. В момента... център е сервитьор. Виждате, че сме усмихнати, но не си говорим весели неща. Аз казах, господин Първанов, идвам от Брюксел и донесох 20 милиона евро на България за борба с корупцията. Той каза, и какво стана? Еми, остави ги в парламента и изчезнаха, но всяка банкнота е белязана. А как ми каза господин Първанов, ти мина приемането в Европейската общност като министър на веселие? Страшно трудно, му казах аз. Трудно, защото бях поставен на високо равнище и една комисия, която присъства всички държавни комисии, ме постави между Тони Блеер и Жак Ширак. За да приемат за министър на веселието, трябваше да ми направят ручка. Питаха ме накрая. Снимам. Господин Туджаров, така да ги вие или ваши близки, по-наблизо, били ли са членове на правителство, на Народно събрание, да, бе, дай, на Столичен общински съвет, няма, на Агенция за приватизацията, Агенция Митници, няма фокус, на Топлофикации или други формирования на организираната престъпност? Малко ще махна част от тях. Показвам ви следващата снимка. Тук са двама български велики спортисти, сегашният треньор на националния отбор, Христо Стоичков. Средата аз и до мен е Цецо Йончев, наш приятел и футболист. Снимката я направихме в Чикаго, където се събрахме тримата, за да решим новата концепция за игра на нашия национален отбор. Ицо ни заведе на ресторант. Беше 5 звезди ресторанта, а той като влезе, ресторанта стана 6 звезди. Седахме на маса и дълго време никой не ни обслужваше. Меднах един американец от китайско, виетнамско, японско, корейски происход с дръпнати очи, леко жълт, който ни наблюдаваше и си каза, той е дали ни вижда с тия малки мразурки. Ей, ти! Викна Исо по нашите. Той изчезна и след 10 минути донесе 8 чая. Исо каза, кой ги поръча? Реков, ти. Как аз? И ти каза, и ти по нашински. А точно по вашински, ей си е 8, ти си е чайк. Не е верно! Не е верно, каза Исо, сега ще дигна скандал. Абе, къде? А той е приближи на чист, развален български реч. Ще поръчате ли още нещо или дърти майката? Но аз не съм бил само в Америка. Бях и в Ирак. Нека ви покажа моята бойна униформа. И след като там, в Ирак, с тази бойна униформа, приключихме веселата среща с нашите рейнджери, за която ще спомняме взаимно, аз участвах в една благотворителна мисия и тя беше миротворна, като артист под прикритие. Виждате ме как съм се маскирал. Затрих се в пустинята и не можах да се открия сам. Там станах свидетел на терористична акция. Група от 14 бойци на Ал-Кайда отвлече автобус с 43 чеченски терористи. Разбира се, аз се занимавам не само с сериозни политически дела, а аз обичам почивката,
и добрата храна. Това се личи от следващата снимка. Тук сме с великия кулинар готвача Иван Звездев. Той и Слави Трифонов написаха книгата «Те готвят». Аз написах книгата «Аз ям». Островът, който виждате, зад нас е личният остров на Иван Звездев. Но се образува по естествен път. Самият Иван Звездев го е направил от канапето, от пържени фили, сирене, рокфор и магданоз. Както виждате, магданозът се зеленени на снимка. На този остров Иван Звездев е направил прекрасен ресторант. При Иван Звездев се казва, където ходихме да обядваме и там станах свидетел на следната история. Един клиент бърт попият, брат пит. Повика келнър и възмутено му каза. Знаеш ли кой съм аз? Да, брато. А, знаеш, че съм брат пит. Иска да ти кажа, че в супата ми има умрял муха. Келнър отговори. Първо, извинявайте, това не е супа, а яхния. Второ, това не е муха, а амулец. И трето, той не е умрял, а само леко е припаднал. Като се свестиш и отлети. Брат Пит каза. Ви казвате, управителя, как мога такова нещо, молец на мене в яхнията? А келнър каза. Що вигате толкова шум? За 10 секунди, колко можете и за един молец, а? Последната снимка е от личния ми семейен архив. На нея с моята съпруга сме в Лондон. Това пътешествие до мъгливия Албион ме научи колко е важно човек да знае чужди езици. Дори бих си позволил да ви дам един съвет. Уважаеми зрители, учете чужди езици. Защото срещнах българин на име Пешо и му казах, как си в Лондон, с преводач ли си, знаеш ли английски? Не знам, но съм без преводач, спестявам. Добре казах, как се оправиш в Лондон? Мене на тръгване ми казаха, че от многото българи в Лондон човек, като говорил бавно на нашински, англичаните си го разбира. Влезнах в един ресторант и реших да се пробвам, рекох на сервитьора. Ела тука. Оня дойде и аз продължих. Може ли една студена бира? А той рече, е, са тия носим брто. Донесе ми бирата и викам, ти откъде си бе наборе? България бе гяволе. Леле, рекох сънародник, абе дай си минем на нашенски. Щото то английски, бавно ще ни идва бирата и ще ни се стопли тарира. Много къса свирена тази. Кратък е. Щом е кратко, аз мога да ви кажа, че на вас всичките мога да ви се стори странно. Аз ще потвърда нещо съвсем... сериозно, за най-трудната професия. Разсъждавах долу. Ето виждам, че кратко свирите, защото знам, че най-трудната професия е професията на музиканта. Така е. Значи народа българския, нашия казва, от всеко дърво свирка не става. Аз ще добавя. И всеко дърво не мога да свири на свирка. Или на какъвто и да е друг инструмент, който издава звуци. Ще кажете, какво е трудно на музиката ми? Трудно е, трудно е. Значи искам да ви разказвам две мутри. На тази тема чух един разлик. Срещаха си единия, каза, браточка, вече няма хлеб за сенчестия бизнес. Визим на мен и професите, заем се фанем с шоу бизнес и останем някакъв музикал. Не знам обаче какъв музикален инструмент да докопам за да свири. Другата мутра каза, брато, що не се научиш да свириш на китарка? И луд ли си, бе, казал първи. Аз имам само 5 пръст, китарата е 6, аз не съм некоу луд, един пръст на ми стига.
Това другата мутра се почеса по лата и каза: е газ! Престан си, какви чудовища свирят на пиано! Тази вечер аз съм поканил един чудовищно добър музикант и мой приятел, който се занимава с поп-музика. Дами и господа, представям ви Дичо! Оф, вече са побъркали. Тяга ме сме стара чашка. Еми махни от там. Тяга ми върна. Нищо махни от чашки за пиене. Еми, защо? Еми, защото не за пиене. Ема тя за поливане. Еми махни от там. Ще да бъде мърта. И да не те сложи. Ми някъде, де знам. Ти си избрал, Дичо. Леко висиш. Леко. Ще стана дума и за това. Искам да те попитам. Как си? Много добре. Видяхте преди малко, ти си много добре. Кой беше първият човек, който днес ти подари? Мартин. Да не видя някоя манекенка? Ами не, майка се оказа първата, която ти подари. И сега преди малко катът от вокаля ми подари още една. Забелязвам, че имаш някакво отношение към манекенките. Има ли такова нещо? Защо? Ами, защото са хубави жени. Харесват ми и така едно се случва. Да потъна там. Не си ли твърде строг да излизаш с манекенки? Това въпрос, нали, те са обикновено такива малко по... Не е ли комплекс... Да ми викаш, ще съжаляваш, ако служениш за това високо момиче. Че после така, малко след години, какво ще кажат хората. Ама на мен не ми пречи, не знам. Добре, те манекенките обичат музикантите и ние обичаме манекенките и общо взето. Манекена музикантска работа. Абсолютно. Така и така става въпрос за жени. Ти се занимаваш с музика и с бокс. Кое от двете помага повече с... при жените? Ами всичко помага при жените. И бокса помага при жените заради кръста. И музиката, и защо... И двете неща. Но всичко в по посоката на жените. А искам да те попитам... Може да разбереш въпроса ми така. Жените кого харесват повече? Хората на изкуството или хората на спорта? Ами според мен тук е малко по-различно, че нашите спортисти са малко по-богати от хората на изкуството. Така че манекенките ходят повече при спортистите. Дичо! Какво стана, май? Нещо? Не, не. Всичко е нормално, но искам да ти кажа, че получих връзка от извънземните днес. Които казаха: пускайте рекламите, а вие си гответе за песен.